на уважаемите зрители, имаме силно замърсен тиган, който пръскаме в момента с обезмаслител. Ето виждате, леко е загрят. Сега ще видим какво ще стане след като преседи известно време. Ето виждате, загорялото как протича надолу. Първото напръскане вече е факт. Сега ще изчакаме известно време. Продължаваме опита да почистиме от втория път преди малко замърсеният тиган. След първото третиране тиганът се намира в това състояние. Следващия опит ще бъде направен последния начин. На студено, обилно напръскваме с обезмаслител РВ-100. РВ-100 е нов обезмаслител, иновативен, професионален, който е подходящ за премахване на загорели мазнини. Тъй като тук имаме много силно наслояване, ще направим следното нещо. Ще напръскаме добре с препарата и ще оставим да преседи малко по-дълго време от порядъка на около 1 час. Ето, снимахме тигана, сега го оставяме да преседи и ще се видим съвсем скоро за крайния резултат. След 30 минути поливаме с гореща вода. Ето виждате каква разлика има, как се отделя загорялото, без да търкаме, разбира се. Ще се наложи още един път да повторим процедурата. Следния начин, чрез допълнително повторно напръскване, като до сега не сме употребили никаква механична сила. Ето, виждате, малко дори останало вода. Напръскваме отново и оставяме да съдейства препарата. Съвсем скоро отново ще полеем с гореща вода. За уважаемите зрители, продължаваме да се борим с тези загорели мазнини. Ето виждате, сега леко ще разтъркам, малко е много неудобно, ще трябва да се държи и едновременно. Пада, но в случая се наложи да направим още един опит. Така. Клипът е абсолютно реален. Виждате процеса, все малко му трябва на този тиган да стане чисто нов. За целта ще извършим още едно поливане с гореща вода. Ето, да видим какво се случва. Поливаме, виждате, и напредваме. Така че този тиган може да стане съвсем скоро нов. Така, сега ще го обработим още веднъж препарат и ще изчакваме известно време. Така, сега сме на финала. Намокрено е. Финално ще направим едно финално разтъркване. Ето, виждате, почти нищо не остана. Сега ще свърши камерата само, за да може да го изтъркам и ще видите разликата. Финално, след като приключихме процеса, съвсем с малки усилия примахнахме и точките, които бяха останали от препарата. Ето го, тигана, виждате го в какво състояние, дори се вижда вече името на фирмата. Така че, за да бъдат винаги вашите тигани и тенджери перфектно чисти, използвайте препарат за почистване на загорели мазнини РВ-100.